Бъдещето е непредсказуемо. Можем само да гадаем за това, което ни предстои. И все пак, историята ни е научила на един неоспорим факт. Човечеството често достига своите мечти, независимо колко смели са те. А една от тях упорито не оставя на мира фантазията ни – мечтата за изкуствения човек. Блян, който обаче може да се окаже не сбъднат сън, а реализирал се кошмар. Защото може би един ден ще имаме силата да създаваме по свой образ и подобие, но дали ще имаме силата да овладеем това, което сме създали? През 1817 година писателката Мери Шели публикува епохалния роман «Франкенщайн», чието подзаглавие е «Новият Прометей». Това е история дебат за сътворението, отговорността на науката, технологията, чисто човешките ценности, но преди всичко това е разказ за учен, който подобно на Господ, твори именно по своя образ и подобие. Темата срещаме и по-рано. Още Омир споменава, че бог Хефест е имал слуги от чисто злато. Най-популярните прародители на роботите обаче си остават големите. Глинените създания от древните еврейски предания. Произходът на думата голем е с еврейски характер и означава нещо недовършено, неоформено. Митът за големите еволюира от идеята за създаването на човека от Яхве, който моделира Адам от глина. Големите се споменават за първи път в европейската литература в книгата за изкуството на кабалистиката. А най-известният голем от епохата на Ренесанса е създаден в Прага от един равин, или поне така се говори. Един по-нов голем, изработен от Тери Пратчет, се среща и в света на диска. Предшественик на роботите можем да търсим и в далеч по-светлата история на дървения Пинокио. Издялкан от бедния дърводелец татко Карло и поел авантюра, която може би ще го превърне в истински човек. Но същинският кръстник на изкуствените хора не е нито Мери Шели, нито Карло Колоди, а чешкият писател и драматург Карел Чапек. В началото на 1921 година в Прага се състои премиерата на пиесата «Росумови универсални роботи». И това е годината, в която света за пръв път чува терминът «робот». Измислен и приложен от Чапек в своето революционно произведение. Пиесата разказва не само за създаването на изкуствените хора, но и за опълчването им срещу техните господари. Тема, която по-късно ще се развие с колосални размери. Роботите на Чапек са слуги, които, както самата славянска дума подсказва, са създадени за да вършат работата на своите създатели. Но благодарение на цялата плеяда от писатели и философи, темата за изкуствения човек претърпява развитие. В науката роботите не са само научна фантастика. Откриваме тяхното приложение както в машиностроенето и медицината, така и в бита. Милиони деца по света запълват времето си в игра с метални кучета и котки с дистанционно управлявани машини. Фирмите за производство на автомобили са една от причините за развитието на роботите, тъй като чрез тях те рекламират продуктите си, поддържайки популярността си в медиите и обществото. Научно погледнато, самият робот е изграден от две основни части – механична и кибернетична. Едната се грижи за двигателната функция, а другата за изкуствения интелект. Години наред основният проблем на хуманоидните роботи е бил свързан с вестибуларния апарат, който много трудно имитира човешкия. Наскоро Sony разработи модел, приближаващ се до човешкия начин на придвижване, способен да тича, да изкачва стълби и така нататък. Всички създадени до момента хуманоидни роботи в световен мащаб се базират предимно на твърди математически алгоритми. И макар да изглеждат интелигентни, те всъщност само симулират изкуствен интелект. Това е и причината, поради която техните дизайнери много скоро стигат до съдъна на улица, тъй като са им необходими доста изчислителни ресурси. Затова явлението робот далеч не се е развило до там, че да можем да му се доверим изцяло. Все пак, те имат преимуществото в много отношения, например в това, че като създадени на науката превъзхождат природата. Те притежават така наречените постъпателни стади, които ги превръщат в физически подобрени хора. В литературата и киното роботите не спират да се усъвършенстват. След като Карл Чапек създава темата, мнозина са тези, които я доразвиват. Сред тях са Фриц Лайбър, Филип Дик, Брайан Олдис и редица други. Айзък Азимов пък е човекът, който създава прословутите три закона на роботиката в екранизирания наскоро сборник «Аз роботът». По-късно Азимов добавя към тях и нулевия, а българският фантаст Любен Дилов създава един свой. За седмото изкуство пионер е класикът Фриц Ланг, който с «Метрополис» за пръв път показва роботи в киното.
Джеймс Кемерън създава през 80-те години на миналия век смъртоносните терминатори, които имат една единствена цел – унищожаването на човечеството. Стивън Спилбърг пък се опитва да върне чара и невинността на мислещите машини чрез изкуствен интелект, където роботите започват да усещат човешката потребност да чувстват. Противоречивите брати Лашовски трансформират изкуствен интелект на машините в коварни и манипулативни компютърни програми в трилогията Матрицата. Човешкото съзнание, независимо от религия и идеали, никога не е можело да се примири със своето несъвършенство. Дали от стремеж да създаде нещо съвършено или от желание за господство, още откакто се помни, човешкият род се вживява в ролята на Господ. Но не забравяйте, че когато настъпи последният ден на човешката раса, единствените ни наследници ще бъдат те – роботите. Shit!